Здравейте! Казвам се Наталия и ако гледате това споделяне, вие сте на страницата ми по психология, Наталия Малмова. По професия съм психолог. Предполагам, че тези, които следят страницата ми, познават вече и работата ми, разглеждали са и сайта. Знаят, че имам и от 2 години книга. По-рано публикувах през седмицата, че днес ще ви направя споделяне за всички вас, които не сте били на представянето на моята книга през ноември 2018. Много ми се иска по някакъв начин да го отпразнувам и поради факта, че в времето, в което живеем, това няма как да се случи реално, т.е. на живо, реших, че мога да направя едно споделяне в Facebook. Още тук в началото ще ви кажа, че един от вас ще получи книгата ми като подарък. Естествено, това ще стане след като приключи видеото в коментари да се запишете с думата участвам. И в понеделник ще изтегля жреби и един от вас ще получи книгата Щастливи отношения. Много ще се радвам да достигне до още някой моята книга. Идеята за нея се зароди доста отдавна, още през 2015 година, след едно мое участие на Академия по личностно развитие. Всъщност там така за първи път си дадах сметка, че е много важно в работата си да успяваме да достигнем до хората по начин всичко, което се представя, всичко, което се предава, всяко едно послание да бъде на изключително прост език и да е в помощ на другите. Може би знаете, че днес е и Световния ден на доброто. И по този повод ми се иска да поздравя всички хора с добри сърца и които правят добро в своето ежедневие. Да през далечната 2015 у мен се зароди идеята, че с моята работа, с моята практика, опита ми и като психолог, и като семейна жена, мога да споделя в книга по-скоро практическа, отколкото теоретична, защото много теоретични книги можете да намерите. Тази е малка, ще видите, но пък в нея съм събрала упражнения, които е много важно да се практикуват в нашето ежедневие, да имаме поглед върху нещата, как се случват, какво може да променим и подобрим, защото всъщност идеята на тази книга е да достигне до хората, до двойките, които тепърва градят отношения, или пък до тези, които са си казали, че няма смисъл, любовта не е за мен. Надявам се чрез книгата да събудя надеждата у всички вас, че любовта съществува и, както казва Еврипид, няма нищо по-важно и няма нищо по-добро, което може да си подарим един на друг, освен любовта ни. Как започна всичко това? Ето, това е приказката, биха нарекла, на моята книга. Благодарение на издателство Вион, книгата ми се превърна в една реалност. Красивият дизайн е на моята приятелка Рени Кадиева. Можете да се възползвате от услугите ви. Тя е изключително фин и изтънчен човек и мисля, че ще отговори на всеки един вкус да направи продукта ви много красив. И благодарение на Маргарита Савова, дамата в жълтата кола, всъщност така нейното студио беше предоставено за представянето на моята книга, за което сърдечно и благодаря. Тук на снимката са и моите 3 мъже. Съпруга ми и 2 ми синове, които пък бяха моята подкрепа, опора в представянето, организирането
на цялото събитие. Виждате и издателство Вион, виждате и Рени Катиева, нали, Маргарита Салова, т.е. всички тези хора на снимката ми помогнаха тази моя мечта да се превърне в реалност, за което сърдечно благодаря и просто не мога да ги подмина. Не мога и да не покажа все пак гостите ми на това събитие, без което то нямаше да бъде реалност. Нали? Да, хубаво е човек да организира такова събитие, представане, но друго е да ти дойдат гости като на рожден ден. Колко щастлива бях, когато давах автографи. Опитвах се така да достигна и да напиша послание на всеки един от гостите ни. Естествено, много букети. Не си спомням дори нито на вечеренската ми, нито на сватбата ми да съм получавала толкова много букети. Тук на снимката е моят малък кръщелник, който последен ми подари своя голям букет. Как започва всичко това и как започва по принцип всяка любовна история? С обичай ме, когато най-малко заслужавам любовта ти, защото тогава най-много се нуждая от нея. За кого е тази книга? За всички, които търсят път към другия, за онези, които смятат, че любовта е до време, ще се опитам да ви покажа. В книгата ще намерите една друга гледна точка. Може би аз съм един от малкото хора, които са наивни, вярват в любовта и вярват, че човек е срещал, обича и тя е добро. И за тези, които искат да се разделят с програмата за нещастен и самотен. Как започва всяка любовна история, как се събират двойките, естествено, свързано е с много любов в самото начало, с слагането на розовите очила, с дългото пътуване, с копнежа един по друг, с желанието постоянно да сме заедно, да не се разделяме, да прекарваме не 24 часа, 25 ако може, въобще всичко да бъде нон-стоп и постоянно тази еуфория да прелива в сърцата ни. Така е, само че малко по-късно не бих се заела да кажа какъв е периода. Според психолозите това е 3 години, в което любовта приключва. Аз казах, че разбивам този мит. Всъщност, малко след свалянето на розовите очила се появяват камъчетата, както аз ги наричам, или това са кризите в двойката. Те са най-различни, но бих казала така от опита ми в тази сфера, че всяка една от двойките минава през кризи. Много важно обаче как поглеждаме на тях. От китайски, от гръцки, може би сте се интересували, думата криза има така по-скоро позитивен отзвук и превод, отколкото на български. На български, когато чувам криза, всъщност ние си мислим за нещо, което е фатално, трагично, с негативен край. От чуждия език, китайски или гръцки, думата се превежда като възможност за развитие. И ето защо всъщност акцента на книгата е върху кризите, именно в тази посока. Да, всички преминаваме, признавам си това. Въпросът е обаче дали тази криза ще я доведе до край или всъщност ще ни позволи да имаме ново развитие във връзката си. И кои са най-честите кризи? Така бих казала тези, които почти всяка двойка преживявам, и това са очакванията. И мъжете, и жените, и в двойката, и в сключването на брака, всъщност имат очаквания един към друг. Ние, жените, най-често влизаме с очакванията, че бихме ги променили.
бихме ги превързали към себе си, бихме променили навиците им, бихме разредили срещите им с приятелите. Мъжете е най-големия мит, който тук съм срещала всъщност и който така мисля, че и вие ще се съгласите с него, се разбива във времето, че жената няма да се промени. Че както в началото тя се смее на техните шеги, както в началото по цял ден се излежават в леглото и могат да правят с часове секс, както в началото всичко е забавно и тя не обръща внимание на разхвърляните чорапи и небрежно подхвърляните дрехи, нещата ще си останат по същия начин. Да, ама не, те се променят. Конфликта все още го срещам в работата ми в двойките и затова всъщност съм сложила фокуси в книгата. Конфликтът твоите мои родители. Тогава, когато един от партньорите заставя другия да избира. Или тогава, когато все още партньора не разбира, че всъщност създавайки свое актуално семейство, то е добре да внесе някои от порядките на родителското си семейство, но пък е добре и да се съобрази все пак с това, че живее с партньор, който е израсъл в друго семейство. И всъщност тук изключително важно за двойките е да създадат свои правила. Но не забравяме своето родителско семейство. Ние сме такива благодарение на тяхните грижи, възпитание, обич. Появата на детето е също изключително съществена криза във връзката за двойката. Бих я нарекла голямо изпитание. Много често това понякога води до разпад на двойката, защото тук всъщност жената забравя, че детето се е появило вследствие на любовта и с партньора, че то е следствие на тяхните отношения, на връзката помежду им. Тя се фокусира най-вече върху това да бъде по-скоро майка и изключва ролята на съпруга, което неминуемо довежда до това, че мъжът се чувства изключен. В книгата ще откриете няколко начина, които ще ви дадат възможност да промените тези отношения. И всъщност партньора също да се чувства част от семейството и от двойката. Сексуалните проблеми, да, много често те са следствие на това, че съпругата няма свободно време или пък понякога се дължат на различните все пак нива на сексуалност. Знаете, че при всеки един от нас те са различни. Тук е изключително важно за това да се говори открито и от самото начало всъщност ние да представим ситуацията такава каквато е. Бих казала, че това, което пропуква и довежда до кризите е, че ние очакваме другия да се досети за нещата, които искаме да се случваме. Ами няма как да се досети. Нека да тръгнем от там, че той е различна личност от нас. Има различно възпитание, колкото и да се приличаме в някои отношения. Трябва да зачитаме факта, че физиологията също оказва влияние върху нашите отношения. Ето защо препоръката ми е тук просто да говорите за проблемите в секса и да търсите решения, а не по-скоро да се разделяте, защото нещата не се получават по начин, който ви се иска. Понякога сексуалните проблеми и неразбирателство водят до разпад на двойката. И тук е много важно по-скоро да погледнем от гледна точка на това, тази грешка на партньора или този избор, който прави по-скоро е по-правилно, защото всъщност бих казала, че тогава, когато
живеем в двойка и в семейство, в което ние не се откриваме такива, каквито сме, не показваме истинската си същност, правим много често компромиси, не говорим за нещата, които харесваме, защото се притесняваме, че другия няма да ни разбере, или пък защото това води до конфликти и ние се страхуваме от тези конфликти. Един от начините партньорите да продължат все пак и да запазят своето самоуважение, до някъде това е изневярата. Ще кажа. Защо е така? Защото имаме потребността, то по-скоро е свързано и с егото ни, имаме потребността да си докажем, че все още ни бива и че все още някой би се грижил за нас, би ни предпочел като важни в неговия живот. Изневярата обаче по-скоро бих казала е, ако всъщност тя не доведе до друго развитие и двойката не се разпадне, всъщност липсата на самоуважение към нас самите, за това, че не си признаваме какво искаме и за това, че не сме готови да запазим двойката и любовта си. Разрушителните навици, може би това по-скоро е много присъщо на нас жените. В конфликтните ситуации или тогава, когато искаме нещо да се случи или когато очакваме, че любимия ще се сети за някакво наше желание, да ни купи обувки, да ни купи бижута, да ни заведе на екскурзия или пък нещо друго. Или пък сме повтаряли няколко пъти да оправи кружката в банята или някакъв домакински уред и той не го е направил, тогава нашата реакция най-често чрез заяждане, избухвания, критика, но това води до изпразване на емоционалната банка и от двамата партньори. Съответно това води до напрежение, обтегнатост в отношенията и лека по лека ние ги фрустрираме, ние самите се фрустрираме и всъщност това много често води до обтегнати отношения и до разпад понякога или до съвместен живот, но с много напрежение и неудовлетвореност един от друг. Езиците на любовта. По този повод Гари Чапман, един канадски психолог, има цяла книга. Ако проявявате интерес, можете да я прочетете. Аз тук съм сложила тази глава Езици на любовта с идеята да ви покажа, че не може да имаме очаквания по другите да ни обичат по начина, по който ние обичаме. Защо е така? Чапман казва, че всъщност както имаме майчин език, на който говорим, така имаме и майчин език на любовта и затова той го нарича първичен език на любовта. Според него езиците са 5 основните, има диалекти, като знаете и в български език имаме няколко диалекти в зависимост от фолклорните области. Тук говорим за утвърждаващи думи, за пълноценно време, за получаване на подаръци, за помагане, за физическо докосване. Всеки един от тези езици всъщност е нашия водещ и той по този начин ние предаваме любовта си, показваме любовта си на другите. Много често в двойките партньорите са с различни езици на любовта и това, което така и опита ми е показал вече, че дори децата са с различни езици на любовта. Понякога, примерно, откривам в работата ми, че родителите може да са с език на любовта, получаване на подаръци и пълноценно време, примерно, или физическо докосване, но пък децата, водещия им език, това е утвърждаващите думи, т.е. те имат нужда от похвали, ежедневно добри думи, това да ги стимулира. Открийте вашия език на любовта, това ви приканвам, ще видите как това ще ви помогне да подобрите вашите отношения. И любовта за винаги. Любовта за винаги е тогава, когато ние успеем да намерим пътя към другия, но всъщност пътя към другия започва от пътя към нас самите.
Тогава, когато ние сме се научили да си даваме любов, тогава, когато сме приели себе си с нашите силни, с нашите слаби страни, тогава, когато ние самите сме се превърнали в извор на любов, тогава сме способни да дадем любов на другия. Всъщност, тук бих искала да завърша с последната глава от книгата ми и цитата, който съм сложила в нея. Той е от книгата на Хорхе Букай и Силвия Салинас "Да продължа без теб". И ето как звучи той. Искам да се науча да те изслушвам, без да те съдя. Искам да ме научиш да говоря за разочарованията ми, без укори. Искам да се научиш да ми вярваш, без да изискваш. Искам да те науча да ми помагаш, без да решаваш вместо мен. Искам да се науча да споря с теб, без да се карам. Искам да ме научиш да се грижа за теб, без да те обезличавам. Искам да се науча да те възприемам, без да проектирам проблемите си върху теб. Искам да те науча да ме прегръщаш, без да ме задушаваш. Искам да те науча да се доближавам до теб, без да те обсебвам. Искам да ме научиш да подсилвам уменията ти. Искам да те науча да разбираш ограниченията ми. Искам след наученото от мен за теб и от теб за мен, да можем да се изберем взаимно още веднъж. Както в онзи ден, но по-добре, защото днес това, което най-много искам, е да знам, че си щастлив, когато си без мен, и още по-щастлив, когато сме заедно. Всички любовни истории завършват с щастлив край. Оженили се и заживели щастливо. Предполагам, че сте чели много такива приказки или гледали сте филми. Само че на вниманието на всички двойки това е наивно. Това не е любовта, това не е двойката. Всъщност, двойката е нов път и предизвикателство и с нея нищо не свършва. Тъкмо обратното, всичко започва. И само едно обаче приключва. Илюзията за съвършен живот без проблеми. Ако вие искате наистина да сте в щастлива двойка, да имате щастливи, хармонични отношения, опитайте се да пренапишете своите убеждения и да намерите пътя към другия. Ето така изглежда книгата "Щастливи отношения". Пак ще кажа в края на това видео, че можете да участвате за нея в коментари под видеото във Facebook. Можете да запишете "Участвам" и в понеделник ще избера един от вас, който ще получи книгата ми безплатно. Иначе можете да откриете на сайта ми nataliamalamova.com и можете да я поръчате оттам. Казвам това по повод на запитванията, които понякога получавам. От мен до скоро и приятен следобед!